Здравейте отново след тази пауза. Следващата ми гостенка веднага я посрещам. Тя е темпераментна, емоционална и можем да си го кажем направо малко луда. Познаваме я най-вече като поп-фолк певица, но сме я гледали и в киното. За да има кой да я усмирява, съм поканил и новата и дуетна половинка. Дъщеря е. Аплодисменти за Бони и дъщеря е Мия Михаело! Студио за първи път, двете на живо. Здравейте, хубави момичета. Здрасти! Та е майката, коя е дъщерята, че не мога да се ориентирам. Кажете ми. Аз съм майката. Не мога да повярвам. Просто не мога да повярвам. Бъркат ли ви? Също има ли такива неща? Със сигурност има, като ви видят двете и някой така по... тегъв. Свалячка, така. Не мога да повярвам. Вие сте сестри. Сестри, да. Нали? Да, точно. Има го това нещо. Не, аз съм леко руса, така че се отличавам определено от нея. И малко по-не толкова млада, нали? Но пък все още не се дам на младите. Но младите сме с предимство, принцип. Ти си с предимство, ти за това Мия си до мен така близо. Утре ще поискаш да ти купя нещо, няма да ти купя. Щом тръгваш против мен? Сгъвки тук. Тя вече не може да си купува сама неща. Еми, трябва да... професия да има и... Каква професия може да има? Не знам, може ли да ме вземе за стажант нещо? Веднага, вече една година седа в това предаване, сам си правя кафето всяка сутрин. Ама... и ви гледам вас и не ви е срам. Трябва да се разберем за заплатата нещо. Заплат? Нали стажант, бе? Има платен стаж. Платен стаж, разбира се, минимална заплата. Младите. Вие, младите, ви интересуват много паричките. Това е вярно, обаче пък ето сега, може да не станеш моя стажантка, но пък записа песен. С Бони. Всъщност Бони и Мия Михайлова. Това не е ли Бони М? Бони М. Бони М. Е това. И да разкажем на зрителите за тази песен. Това е първо парче за Мия. Да, разбира се. Хайде, Мия, ти какво да работиш с майка си? Ами, мама е доста строга като родител и като певица. Сигурно и като продуцент. Ами, още не съм подписала договор, така че... Да видим видеото от вашата песен. Не ми се пред очите, играй си ги игри, да хичне ми е до парите. На мен не ми е ясно, след ми става бясното, за двама ни е тясно. Всеки ме има на теория, няма до сега оцелял. Играя роля в мръсната история, пазя си тебе за финал. Такива тези чакали, тези чакали. Песен с послание за... Дали богатството води до любовта или любовта води до богатство? Айде ти ми кажи. Любовта води до богатство. Дали? Да. Много богати хора намират любовта изведнъж. Добрите хора са. Питай ме. Аз е така изведнъж дават ме по телевизията и разбрах колко много приятели и любими имам аз. Аз се почувствах... Аз вече знам как се чувстват хората с вили на морето. Такова внимание ми обърнаха. Няма лошо. Ти пееш друг стил, Мия. Поп и джаз. Поп и джаз харесваш. Да. Това ти се учи ли или пък не би го учила пеенето? Не би го учила. Добре, като говорим за поп и джаз, едно любимо джаз изпълнение. Да ми кажеш, кое е то? I Got Trouble, Кристина Агилера. Добре, ако сега те накарам да запееш I Got Trouble на Кристина Агилера? Еми малко ще. Малко ще попееш? Да, не платено е. Те насякъде пишат, че и без това предаване пари няма, сега да давам. Добре, знаеш ли какво? Нека това да бъде, остави ми капаро с твоя глас. Добре. И аз след това ще остава за резервацията. Добре. Окей? Okay? Микрофон трябва ли ти? Не. Дай му. I've got trouble, trouble, trouble. Always nagging at my door. Well, I'm a whole lot of trouble, baby. Just like a kid in a candy store. Браво! Браво! И на мен ми хареса. Ама това не е твой стил, Бони. Не е мой стил, но на мен ми хареса. Усещам, когато дарен изпълнител има потенциал и хубав тембър, определено няма как да не ме докосне. Това ли виждаш за нея, певица?
може би на по-късен етап виждам друго в момента. Какво? Еми, в момента следваме. В смисъл, не се, трябва да кандидатстваме. Виж, как казваш, следваме. Да. Учиме. Еми, да. За мен е важно като родител. И за нея е важно. А кой ще направи избора? Кой трябва да го направи този избор? Еми, избора и двете. Аз трябва да и посоча пътя като родител, защото това е мое задължение. Естествено, да не е на сила и тя да го приеме, защото всеки един родител мисли най-доброто за детето си. Винаги. И аз мисля, че като родител трябва да дам най-доброто за детето си, което е свързано с нейното образование. А пеенето днеска лесно става певица. Много е лесно вече. Ху! Да, много Прея, е лесно. Лесно ли се става певица? Кажи, бе! Поне в моя бранш имам такова наблюдение, което няма лошо. А, нали? Тя може да стане да певица на 25, на 26. Нека се завърша да се образова. И а какво ще е? Мия, какво ще учиш? Честно казано, минах през криминалистика, право. Имах фантазии, може би, за криминалистиката, че ще уча. В крайна сметка, финанси и менеджмент. Къде, в България или искаш някъде другаде? Ще подам документи за чужбина в Швейцария, в Австрия, в Германия. И искам и в България. И лично на мен, говорите ми е България. Тя е за България, аз съм за чужбина, нали? Което... Това пък е интересно, защото тя би искала, би следвало да иска да бъде далеч от теб, а ти да искаш да бъде близо до теб, а то обратното. Ами не, искам малко да се отдалечи от мен, смисъл, за да може да бъде по-самостоятелно. Тя е самостоятелно, но хубаво е децата, когато вече навършат годините и като пораснат, да бъдат по-самостоятелни, да се научат да бъдат малко по-отговорни, да не чака мама сервира и сготви, отсервирай, сервирай, нали? Тя не може да бъде тинейджър до 35-та си годишна. Аз съм почнала на 12 годишна възраст. Сама отделила съм се от семейството и затова може би вече съм успял човек, мога да нарека себе си една успяла жена, която без подкрепата на родители съм успяла. Искам и се и тя да... Факт е това, което казваш. Ти си много ценна хапка за хората, които искат да влязат в твой личен живот. Как успя да опазиш Мия до сега от жълти медии, от чакали? Чакали. Еми, старая се. Ние сме като две приятелки. Това, че сме, че ми, нали, майка и дъщеря, хубаво е да си разговаряме, да бъдем като приятелки, да обясня всичко, от което трябва да се науча, да я предпазя. И съм благодарна. Благодаря ти, Мия, за това, че е добра, разумна и когато си говорим, тя приема всяко едно нещо, което е добре за нея. Дори и за гаджета. Дори и за тях. Има ли някакъв... Най-вероятно има опашка. Сега не мога да кажа, че няма. Да казваме, няма да говорим, но... Те, на мен ме Бони, моля ти се, бе, айди пусни тук да викаме... Къде да пусна сега? Не може, пандемия, малка е още. Айде, бе, Бони, бе. Викам, вие пушите, пиете. Тя не пуши, не пие, пусни. Викам, не може. Обаче разгледах инстаграма на Мия. Влязох вътре, по работа и на какво попаднах. Нека да видим на какво попаднах. Колеги. Аз сигурно съм пропуснала най-вероятно. Лошо ли е? Така, страх. Но е съвсем нормална, хубава снимка, аз казах. Тази снимка, между другото, е пред училище. Ама разбира се. Ама и тази снимка е пред училище. Това е пред... Аз го знам това училище. Его, това пък е... Това е в част на класа. Така. Ето, в част по физическо. И разбира се... Когато обаче сме на сцена, знаеш, че трябва да се отличаваме малко или много. Разбира се. И все пак тя има и актьорски такива у мене. Искаше и в надпис да влизи актриса, викам ти много неща. Искаш явно си толкова талантлива, колкото мен. И аз като на млади години, и аз всичко исках. Да се случва сега. Абитуриентски бал предстои. О, да. Вълнуваш в момент, обаче в момента на пандемия, въобще в това вълнение за какво е? Какво ще правите? То няма да има дискотеки. Няма да има партията. Някога ще отворят. Дали е лятото, дали е септември, октомври. Като отворят, ти си абсолвент най-вероятно. Нека да не сме толкова негативно настроени. Аз пък мисля, че до тогава даже сме избрали и дата 1 юни. Да я балът. Ти, разкажи ми за твоя бал. Той бил не... Аз не съм имала бал. Аз си работих, си пеех Югославия, сватбички, кръщененца. Въобще, кой ти се учи? Затова, именно затова искам тя да учи, а не да пее. Защото ако се занимава с пеене, ще забрави да учи. А тя знае два езика?
Тя всъщност не са само два езика, нали? Или повече вече? Не мога да кажа, че ги знам, но съм ги учила. Учила съм италиански, руски. Използваш ли за преводач? И английски си го знам. О, да, знаеш колко ми помага. Случай, Боже, пътуваме в Германия, ще разкажа нещо бързо и смешно. Пътувам за Германия на участие. И след това се връщаме, обаче разстоянието беше около 400 км. И гледам, нали, там монитора. Знам, предвидила съм, че 2 часа по-рано трябва да пътувам и сме с учителката ми. И следващия момент гледам, индикира, че самолетът е отлетял за София. Ей, към мен, ми не бе, не, това не е. Това не е нашия самолет. Тук явно през час си има като автобусите, нали? Самолет и в един момент, обаче, гледаме, остават 40 минути, а няма, няма самолет. И аз към мен, тук имам проблем. Отивам там и като викам, само забележи. Колко е трудно, когато човек не знае език. Викам, майн, авион, найн, къде е? Нали? Забравям, че аерплейн, нали трябва? Почвам, май, почвам на английски, сръбски, немски и на български. Еми, ето момент, откъде идва афинитета към езиците. Да. И после извън, викам, Боже, не мога да разбера. Миша, какво казва тук, бе, мамо? Аз си говори с тях. Помагай ми. Аз съм в час и ми извъни 5 пъти, нали? Какво правя сега? Дигам. Тая жена, не мога да я разбера. Моля ти се, говори с нея. Добре. Помагай ми, определено. Това е нещо, което не съм успяла. Но, както и да е. Аз съм сигурен, че и двете заедно ще успявате още повече. Да, и ви го пожелавам искрено. Го и следващия много път, пак заедно. И всъщност няма да ми се разсредиш, ако следващия път тя бъде сама при мен. О, да, разбира се, няма проблеми. И да си представи вече самостоятелното парче и този път да не ми отказваш да пееш без хонорар. Добре, няма. Моля да ти се. И няма как да не поискам сега, когато Бони и нейната дъщеря са в моето студио, едно изпълнение, Месеца на любовта е в момента. Разбира нещо се. Мазно. А, не е мазно. Дай сега вечерта, не, нито съм се облякла за мазни парчета, нито нещо. Ти спе нещо. Какво? Обичам да пее народна музика. Корно ще изпее. Ах, къде е моето либе? Ах, къде месеца е моето либе? Феврари. Ах, къде е моето либе на живо? Искате ли аз да се опитам искам да го успея? Така искам и така съм тук. Следващия път пак. Ето така и чакали се включи. Не беше предвидена за нея. Вика, искам да пее. Вика, май рикът с толкова сме и сега. Хайде тогава на сцената. Аплодисменти за Бони и за Мия Михайлова. На живо в нашото студио. Ах, къде е моето либе? Благодаря ви много, че ми бяхте на гости. Това е всичко от нашия таен, нелегален концерт. Благодаря ви, мили дами, бяхте страхотни. Вие останете с нас след рекламите, когато ще научим от Криско още един чущ език – габровски.